Здравейте отново от 9 часа и 19 минути в понеделник, 2 март. Казваме добро утро на доктор Ангел Енчев. Добре дошли. Добро утро и на вас. Ами повода да ви поканим са поредните истерии около абитуренските балове и доколкото така разбирам, сега е момента да си направя някаква... Тоест не аз, защото отдавна съм завършила. Защо без абитуренския бал може да си да. Може, но ако случайно сме абитуренти, да си направим корекция, за да може до тогава да сме добре. Леле, каква снимка сме пуснали? Ами, аз мисля, че... Това са все абитурентки или колеги? Абитурентки, да, най-вероятно. Майко. Мисля, че повече се говори за тези корекции на абитуриентите и по-скоро медийно окрупняване на темата, не е чак толкова мащабно явление. По-скоро бих казал, че за корекции в тези сезони се подлагат по-скоро майките на абитуриентките, които искат да изглеждат също толкова млади и толкова привлекателни и чаровни за празника на децата си. Като сестри да се явят. Като сестри, да кажат коя е майката, коя е сестрата. Това е ужасно неприятно за дъщерята. Не е неприятно, но всеки човек... Как имах един чичо на времето, който постоянно така се закачаше с мен и майка ми, което много ме дразнеше. Уверявам, че може ли на ти? Но майка ви се чувстваше добре? Моята майка, предполагам, че е било много смешно, да. Да. Точно така. Така че мисля, че повече се говори, отколкото корелира с мащабите на това явление. Добре, какво си оперират тогава жените днес? Жените най-често правената интервенция, това е корекция на бюст. Продължава. Да, продължава и то в... Пак в посока оголемяване, говорим. Не само. Процентното отношение между млади момичета и жени, които са раждали и кърмили, е много в посока и в плюс на жените, които са раждали. Най-често пациентите ми като възрастова граница са над 35 годишна възраст. Жени, които са раждали, кърмили и вече искат да се почувстват добре в кожата си, да изглеждат също така млади и привлекателни, както са изглеждали преди раждането и преди евентуален брак. Ако искаш да родиш след 35 годишна възраст, има ли смисъл да се оперираш сега? Да, за да можеш да се ожениш. Иначе няма, може да не намериш. Жената вече е родила веднъж, както казвате вие, идва за да си коригира тялото, да изглежда както да, може, да е разбира раждала. се. Ако предстои още една бременност евентуално. Промяната в корекцията на бюста не води до никакви проблеми с кърмене, раждане. Изследванията, които се провеждат за профилактика на всички заболявания на млечните жлези, било мамография или ехография, могат да бъдат извършвани с имплант. Така че няма никакъв проблем да бъде извършена тази интервенция между две раждания, преди раждането или след. Аз говоря за това, че по-често жените се оперират в по-голяма възраст. А пак ли този пищен бюст е толкова актуален? Вече не е модерен този голям бюст с големи кръгли импланти. По-често вече пациентите предпочитат къпковидна форма, естествено стоящ бюст, не толкова големи кубици, както едно време беше модерно. Да, между другото и плеймейтките, като бяха тук, казаха, че точно това е по-естественото излъчване. Да. А това и за лицето ли важи като цяло? Има ли също и за лицето. Всички се стремят вече към по-естествена визия, а не към това, този си е правил нещо. Другата корекция, която е много често желана, това е корекцията на носа. Както един мой учител казваше, сутиен за носа няма, така че най-често правената интервенция на лицето, това е ринопластиката. Как ще коментирате тези кадри, които вървят в момента на екрана? Мисля, че изтървахме най-хубавата рокля. Но, какво за носа? Ринопластиката е втората по желание. Това вярно ли е, че е най-болезнената операция? Най-безболезнената. Най-безболезнената? Аз съм чула, че много боли, когато е на носа. Не боли. Ако това е спирачката за някой, това не е проблема. Проблема е единствено дискомфорта, който чувстват пациентите 2 дни след операцията, в които те са с тампони в носа. Но това е сравнимо с една хрема, която води до невъзможност за дишане от носа и ще се налага да дишат през устата. Това е единственият дискомфорт, на който са подложени, това, че не могат да се появяват на обществени места. А като гледаме такива кадри със светски личности, които са си направили такава корекция, вие виждате ли, че някак си всички носове изглеждат еднакво? Не. Или? На мен така ми се струва само. Вие сте предубедена най-вероятно. Не съм. Моята професия. Ни най-малко. Никакъв случай. Не мисля. Ето, много се говореше за Ума Търман. Ума Търман излезе официално и каза, не съм си правила нищо, просто смених гримьора и фризьора.
И именно, тя винаги е била с по-тънки вежди, по-светла коса, тук е потъмнила цвета на косата, променила е червилото, което е станало по-ярко. Именно дори тази промяна, дори тази промяна в грима води до въпроси. А какво остава за една пластична корекция? Със сигурност не е правилно нищо, защото се личат и турбичките около очите и ситните бръчки тип пачи крак. Ако беше направена някаква корекция... Те сигурно също са модерни да се коригират във вашия занаят. Да, в нашата професия лицето е топ в корекциите, желанията на жените. А как, когато правиш малки корекции, в смисъл, вие усещате ли момента? То може би вие го усещате, но казвате ли го на жените? От това да се направи малка корекция, която да направи лицето по-красиво и кожата по-стегната, до това да се постигне онзи ефект, където изглеждаш като извънземно. Именно това е висшия пилотаж в пластичната хирургия. Да се направят корекции, които водят до въпросителни. Направено ли е нещо или не е? И тази жена дали е била на почивка на Карибите или си е правил пластична операция. Така че именно естественият резултат, минималните корекции... Вие как казвате на една жена, която иска по-сериозна корекция, че трябва да внимава? Налагаме го да го разбере. Как? Налагаме го да разбере. Директно. Обясняваме директно. Слушват ли се във вас? Слушват се, да. Вече има и много информация, много се чете, интернет е много достъпен за всички. Именно за това няма някакъв такъв мит, който беше доскоро и всичко това беше обожествявана тази професия на пластичните хирурзи. Това е една лекарска професия като всички други, която просто прави хората да се чувстват щастливи и добре в кожата си. Тук с Рене Зелегер. Рене Зелегер... Има ли да отчита някаква корекция, защото това коментирахме? Рене Зелегер е правила корекция, но не трябва да забравяме, че тази снимка от преди 15 години, когато беше нещо се случва с Мери. Показателно. Но пък е показателно. Тя, ако не си беше правила корекция, ще да изглежда шокиращо. И е добре е направила, че се е подложила на пластична операция. Правила е блефаропластика, със сигурност, защото какво няма... това? Корекция на долен клепач, защото няма тези ситни бръчици, които са отдолу под долния клепач. Връхчето на носа е оформила, леко го е повдигнала, защото виждаме, че тук, когато се усмихне, клюмва, а тук е малко по-топчесто, по-кръгло, по-приятно, по-зоблено. Аз знаем, че с годините върха на носа клюмва и изглежда по-остри прави чертите. Устните най-вероятно малко ги е подхранила с хиалуронова киселина най-вероятно и евентуално мезотерапия за добър тонус на кожата. Вие давате ли висока оценка на тази хирургическа намеса, тъй като много хора казаха, че тя изобщо не прилича на себе си? Не мога да дам Може би е хубава, обаче не мога да дам оценка, защото не знам как е изглеждала преди това. Така че, не. Загуби ли се образа и така чертите и основните? При всички положения има промяна на формата на окото. Виждаме тук един горен клепач, който надвисва над клепките, а тук един по-отворен горен клепач, повдигнат ъгъл на окото. Тя е различна, според мен е по-красива като жена. Ако не знаехме, че това е Рене Зелегер и гледахме тези две, тази част и тази част, щяхме да кажем, да, тези очи са по-изразителни, по-големи, по-красиви, по-привлекателни, отколкото тези очи, които са с надвиснал горен клепач и с по-друга форма, не искам да влизам в детайли. Но, тъй като знаем коя е, знаем нейните форми, именно за това е много детайла в това да се оперират звезди, да се оперират известни хора, е много тънък. Аз съм отказвал на пациенти, които искат да си променят нос. Нос е много съществена част. Те са известни със своето несъвършенство. Да, Барбара Стрейзанд, например, знаем, че е отказала да си оперира носа. Обягваме името на главната актриса в Мръсни танци. Точно за нея щях да кажа. Която тя си после съди, промени носа си и от тогава загуби всичките си. Да. Тогава загуби. Виждаме Наталия Гуркова, която тук не знам на колко години. Тук е когато печели Мис България. Когато печели Мис България. Много добра визия има Наталия Гуркова, много хубава усмивка, най-вероятно се грижи за зъбите си, което трябва да е в корелация с пластичните интервенции. Носа е леко намалено връхчето, добри скули, добра долна челюст. Аз се познавам с Наталия Гуркова и винаги съм харесвал. Да чуя една хубава оценка за тази красива жена. Аз си харесвам много. Господин Колагин, какви неща говори за същата тази снимка. Аз си харесвам Наталия. Да.
Да, ако имате други, може да обсъдим и Имахме другите. Синди Крауфорд, но вие сигурно сте видели за Синди Тези Крауфорд, естествените която истинки, които излезе. с стрите, така... Това е въпрос на визия, въпрос на желание, как искаш да се представиш пред обществото и каква теза да поддържаш. Така че... При вас кой плаща пластичните операции? Като дойдат момичетата, мъжете ли плащат обикновено или? Ние живеем в патриархат, мъжко обществото в България. За съжаление... Трябва да приключим, понеже за това така бързо. Да, за съжаление все още мъжете получават по-големи заплати, ако трябва да съпоставим една и съща длъжност. Това да, за ясно съжаление е така. На всички. И така, инвестират в това да тунинговат приятелите. Не инвестират в доброто самочувствие на съпругите си и на майките на техните деца. Така би го казал. А мъжете оперират ли се? Също. Нараства процента вече на мъжете, които се оперират. Ринопластика, гинекомастия, това е оголемяване на гърдите при мъжете, което е много неприятно. Заради хормонални проблеми и заради добавки, които пият, за да изглеждат по-едри. Също така, липосукция на корем, пластика на... Много рано ще да говорим за другите операции, така че... Хората разбраха. Да. Много ви благодарим. Аз благодаря също, пожелавам един хубав празник утре. И поздрави на цялото семейство. Мерси, ще много благодарим. Добро.